Stani-mi, stani-nine, nine, gospodine, stani-mi, stani-nine, nine, gospodine, ce ti-i da dobri gosti. Stani-mi, stani-nine, nine, gospodine, stani-mi, stani-nine, nine, gospodine, dobri gosti koledari. Stani-mi, stani-nine, nine, gospodine, stani-mi, stani-nine, nine, gospodine, stani-nine, potrešnini, stani-mi, stani-nine, nine, gospodine, stani-mi, stani-nine, nine, gospodine, nio tuka, gospod tuka, stani-mi, stani-nine, nine, gospodine, stani-mi, stani-nine, nine, gospodine. Замочи сайку, ладе кума веле, Божа майка ку, ладе кума веле, отигна женку, ладе кума веле, то поле за ку, ладе кума веле, да сиродику, ладе кума веле, сина Божику, ладе кума веле, сина Божику. Ладе куладеле, Иисус Христаку, ладе куладеле, родила гуйку, ладе куладеле, изуби гуку, ладе куладеле, тргнала еку, ладе куладеле, таку тржику, ладе куладеле, срешнала еку, ладе куладеле, тумба момчику, ладе куладеле, тумба момчику, ладе куладеле, коледарику, ладе куладеле, срешнала гику, ладе куладеле, питала гику, ладе куладеле, ойвила зику, ладе куладеле, тумба момчику, ладе куладеле, как ходитеку, ладе куладеле, коледарику, ладе куладеле, видякнерику, ладе куладеле, моя синаку, ладе куладеле, моя синаку, ладе куладеле, Иисус Христаку, ладе куладеле, коледарику, ладе куладеле, йоду варятку, ладе куладеле, нику видимку, ладе куладеле, нинику знаимку, ладе куладеле, твоя синаку, ладе куладеле, Иисус Христаку, ладе куладеле, йоду варятку, ладе куладеле, Божа майка ку, ладе куладеле, моя синайку, ладе куладеле, єнай ліченку, ладе куладеле, на чело муку, ладе куладеле, дрібні звездику, ладе куладеле, на глава муку, ладе куладеле, ясну станцеку, ладе куладеле, на гарді муку, ладе куладеле, ясене сецку, ладе куладеле. Славите ли Бога, дружина, славите ли? Амин, дружина! Амин! Ясно не поскочи наш мил брат Станичи, да знаеш, що сме пътя пътували. Кали трева претапкали, мети масло прибаркали, че сме дошли в среди нощите и полунощите, на равни двори на златни порти, та сме го заварили на еден напиен и Божа майка с весело сърце. Кажете амин, дружино! Амин! Ние мислихме, че ще стане да ни се разсърди, ще стане да ни се разсърди, раздърли и разгневи. Той не ни се разсърди, раздърли и разгреми. Той стана, че ни се радом обради,
че бръкна в куюн чубови, изкара тафта ключови, отвори изби дълбоки, наточи вино червено и ни дари с добра дара. Добра дара вид превид кравай. На кравая бяла пъстра плетеница, на плетеницата сарма и злато. И бяла голяма пара с подребен маргарит. Амин, дружина! Амин! Него го и дарил вишен Господ с първо либе, с златочести синове, с русокоси дъщери, с сури овце и пернати кози, с по-тежки биоли, с поляки коне. Биоли по земя бегали, коне по небе фаркали. Той се носеше и поносеше като риба в дълбини, като сокол висини, като птичка в пълно оперо, като рогач. Тъмното усоя, амин, дружина. Амин! Тейко му го гонеше подер рунати овце, подер сури плави кози, подер брези биоли. Той не бягаше подер рунати овце, подер сури плави кози, подер брези биоли. Най бягаше по чешми, по кладенци, по седенки, по черноки уми, както майка му и баща му на младите години. Амин, дружно! Амин! Че го калезали, че го салезали, да иди кум да кумува, да иди сватба да струва, да иди свят да светува. Той не отиде кум да кумува, не отиде сватба да струва, не отиде свят да светува. Ами се огнити на майка си и на баща си, че забегна в гъста гора Горилейска. Дето кукуичка не кукува, дето топор не топори, дето си на майка на име не вика. Амин, дружино. Амин. Три дни се явил, три дни се и крил, че и дървета и камъни приобръщаше. Змии и гущери ловеше поделека си ги слагаше и от пазухата и огърляка ги изповираше. Та ги на майка си даваше, на оня свят на душманите молитва за курбан струваше. Амин, дружина. Амин. Този наш мил брат е станеничко. Нивката му се е заорала, кладнята му се е заклала, сред нивата крушица, на крушицата люлца, на люлцата момченце, момченце златоперчанче, на рамото му брадвичка, на кърка му енджирка, на опаса му свирчица. То ако му се види малко или много, да иде дето дели божа майка, дето дели сарма и злато, кому лъжица, кому паница, шуменско кело, дялба и половина да дели. Амин, дружина! Амин! Тъскаща сарма и злато се е ляло, докато прага стигнал там преляло. Колко звезди в ясното небе, толкова с берекет и здраве в тъскаща. Кажете, дружино, да бъде! Да бъде! Чули сме за чули, че сме дошли. Стани, стани, нине, млади господине, че си имаш синка позлатена. Стани, стани, нине, млади господине, синка позлатена, синка посребрена. Стани, стани, нине, млади господине, наречи го цар да бъде. Стани, стани, ни, ни, не, млади господине, цар да бъде, на стол да седи. Стани, стани, ни, не, млади господине, на стол да седи, перо да държи. Стани, стани, ни, не, млади господине, перо да държи, писмо да пише. Стани, стани, ни, не, млади господине, писмо да пише. Ще войска да реди. Стани, стани, нине, млади господине, войска да реди, мости да правят. Стани, стани, нине, млади господине, мости да правят, мости позлатени. Стани, стани, нине, млади господине, мости позлатени, мости посребрени. Стани, стани, нине, млади господине, да минава коне некомани. Стани, стани, нине, млади господине, коне некомани, с булки непрощани. Стани, стани, нине, млади господине, булки непрощани, с деца некращани. Стани, стани, нине, млади господине. Господ народи, кулади лета я вечер, кулади лета я вечер, кулади лет пели раце, кулади лет. Господ народи, кулади лета я вечер, кулади лета я вечер, кулади лет пели раце, кулади лет. Пели вечер, кулади лет пели раце, кулади лет пели раце, кулади лет сирене не кулади лет я вечер, кулади лет. Кула дели раце, кула дели збели раце, кула дели сирене ми, кула дели туй сирене, кула дели есе се браво, кула дели есе се браво, кула дели зиме са яло, кула дели.